Здравейте, уважаеми зрители и читатели! Започва предизборното студио на Подбалкански новинар «България гласува». Днес гост в нашето студио е доцент Георги Йорданов, бивш директор на окръжна болница Пловдив, понастоящем преподавател в Медицинския университет в Пловдив и народен представител в 44-тото Народно събрание. Доцент Йорданов е трети в областната листа на БСП за България. Добре дошли за първи път при нас. Благодаря ви. Как върви предизборната кампания? Тя се различава от досегашните предизборни кампании. С какво се отличава? Като че ли българските граждани вече са апатични към политическите процеси в страната, вероятно са уморени и преуморени от изборите, които преминаха и се случваха, от перспективата да има няколко избора или поне един президентския на есен. Не искам да го казвам, но вероятно вече те не считат, че политическата класа работи за тяхното добруване, което ги кара да бъдат апатични към това, което им предлага тя. Колко еднакомислие има в моите разсъждения и вашите думи, доцент Йорданов. Хората са изморени и вече не ги интересува. Лято е, време за море, но все пак трябва да имаме правителство. Как виждате вие нощта след 11 юли? Със сълзи радостни. Сълзи на радост или сълзи на съжаление. Аз не знам дали е най-важна нощта след 11 юли, а може би е важно, когато конструирането. Да. Не е толкова важно. Трябва да ви кажа, че според социолозите в България резултатите ще бъдат подобни или близко до тези, които бяха на 4 април. Проблемът е, че ние трябва да имаме една стабилна държавна система. Трябва да се подреди държавата така, че тя да е максимално облегчена и да носи само положителни неща на българските граждани, за които говорим. Имаме ли правителство според вас? Това питам. Бих се въздържал от този отговор, ще ви кажа защо. Единствената партия, която има програма, която казва как би виждала бъдещето управление страната, бъдещата България, Българската социалистическа партия. Другите партии, особено, примерно, да вземем партията на господин Слави Трифонов, скрие своите послания. Водача им за Пловдив, град и област, даже каза, че вие гласувайте за нас, а ние после ще ви кажем как ще оправим страната. Няма ги кадровите им решения, които в сферата, например, на образованието, на здравеопазването, на икономиката, които да носят посланията, преди които хората трябва да ги подкрепят. Наблюдаваме нещо много интересно. Вие знаете, че близо почти 4 години ние ходим в страната и представяме нашата визия за България, наречена визия за България, за управление на страната, за подреждане на страната. В началото нашите политически опоненти казаха, това е нещо, което не може да стане, то е лошо даже. Сега забелязваме, че някои елементи от нея почва да се крадат. Така, например, ние казахме първи, искаме болниците да не са търговски дружества, не искаме търговски елемент здравеопазването да бъде определящ, както е сега. Изведнъж нашите колеги от Изправи се, мутри вън, взеха този лозунг и те казаха, ние също сме болници, да не са търговски дружества. Ние казахме, например, искаме да намалим цената на лекарствата, като това може да стане, като намалим ДДС-то на лекарства на 9% и за децата до 14 години да бъдат безплатни лекарствата. Пак нашите колеги, политически опоненти, казаха също. Извинявайте, че ви прекъсвам в тази връзка. БСП винаги е била партията, която най-много се е борила за социални придобивки на хората. И аз твърдя, че са взаимствани доста идеи от вашата партия относно социалната политика. Това ли куцаше в последното управление на Бойко Борисов? Социалната политика? Само един пример, защото да говорим с факти, това е най-важното. Така може да бъдем най-убедителни. Въпросът с пенсионната реформа или по-простичко казано с преизчисляването на пенсиите. 4 години ние не се уморихме в 44-то Народно събрание да искаме преизчисляване на пенсиите. Даже искаме пенсионна реформа, която да стане справедлива пенсионната система в България за всички български граждани. Не беше прието. В 45-то Народно събрание, даже беше отвърлено в 44-то, в един момент се зарадвахме, защото като че ли колегите ни от така наречените партии на протеста гласуваха на комисия, която става преди влизането в пленарна зала, на предложението за преизчисляване на пенсиите някъде почти наполовина за всички пенсии, които сега в момента са реалност. Обаче в пленарната зала те изведнъж се отметнаха и ни гласуваха пенсионната реформа. Последния момент това беше много възмутително. И ние ми поставите в началото въпроса, ще има ли правителство? Правителство се гради не само Иван и Драган да седнат на една маса и да решат какво да консумират. То се гради, когато има принципи, върху които да се обединим. Така е в Германия, Франция и така нататък. Изведнъж ние не знаем с
какво да се обединим? За политическа партия ГЕРБ е ясно. Там не искаме тази система на корупция, която е в страната, тя трябва да се махне. Там безспорно не може да правим коалиция с никакви параметри за нищо. Но с другите партии бихме искали да видим какво приемат. Социално-економическата сфера. Ами ужасяващо. Преди 3 дена от Европейската комисия са направили едно изследване в България. Те трябва да ни кажат, че 34% от българските граждани има затруднение, не могат да си платят тока, водата и гъста. Представете, че всеки трети българин един има забава в плащането на тези основни блага, основни услуги, които съществуват. Безспорно, искаме да разберем какво става, защото така беше подредена системата, вие виждате, особено в момента, че цената на електроенергията се вдига все повече. Те една трета сега не могат да я платят, пък камо ли тогава? Доцент Йорданов, знаете ли защо ви попитах дали според вас ще има правителство? Все повече започва така да придобива като че ли реалистичен образ идеята и това, което чувам аз и това, което пишат другите медии, че правителство ще има съставено от Има такъв народ, с подкрепата на БСП, с Изправи се мутри вън и Да, България. Вие като политици водили ли сте такива предварителни разговори и виждате ли такава коалиция като възможна? Вижте, политическата система в страната, политическата обстановка в страната изисква да има правителство. Въпросът, който обаче вие ми поставите, дали бихте подкрепили на всякаква цена правителство, което е така огладнявано от политическата партия на господин Слави Трифонов. Моят отговор е категоричен, трябва да видим върху какво, заради какво трябва да имаме такова правителство. Ако то е добро за страната, ако има неща, които бяха декларирани в предложението им за референдум, които съвпадат и с нашата програма, които говорят за по-добро състояние на българските граждани, на пенсионерите, на децата, бихме го подкрепили. Но само да имаме правителство, защото е ефемерно, иначе има политически хаос в страната, няма как да стане. Разбирам. Питам ви като медик с дългогодишен стаж, знаете проблемите на болниците, на общинските болници, не само в Карлово, в цялата страна. Какво може да се направи, за да започнат да функционират нормално тези болници, които основно са със социална насоченост към по-бедните хора, към хората, които не могат да си платят частно лечение и така нататък? Тук ще ви коригирам, аз ще позволите да ви коригирам. Разбира малко се. За, аз не съм компетентна. За ролята на общинските болници. Даже съвсем скоро, преди около месец, не знам дали стана, ние излезнахме на позиция против приватизирането на болницата в Раднево, което де-факто означаваше нейното закриване. Общинските болници имат своите цели. Тук явно няма да се правят кардиооперации, операции на сърце, на мозък. Но ще ви кажа един прост пример, който е малко драстичен обаче. Един възрастен човек от Климент, да речем, или от Войнягово, когато е в края на своя живот и получи инсулт, той къде отива? Той отива в общинската болница. Той не може да отиде в клиниката в Пловдив или в София, за да прекара последните дни от своя живот в нормална обстановка, обезболен, обгрижен и така нататък. И тогава издват общинските болници. Ако тя ги няма, хората прекарват последните си дни от живота си в своите домове. Ние сме свидетели на това. Проблемът е обаче, че при тази система на търговски дружества, на търговско здравеопазване, общинските болници не могат да калкулират такива приходи, които да разрешат тяхното съществуване. Типичен пример за това е болницата в град Сопот. Болницата в Карлово също. Има малко кадри, които не могат да обезпечат пък медицинската част от проблема. Какво е нашето предложение? Тези болници трябва да станат със статут на защитени болници. Какво значи защитена болница? Всяка общинска болница трябва да има алгоритъм, по който да работи основните отделения. Примерно, неврология, вътрешни болести, хирургия, където има деца в големите градове и педиатрия. И още една-две дисциплини. Тук финансирането на тази част от тяхната дейност трябва да е грижа на държавата. Защото е явно, че като търговско дружество, болницата в Сопот не може да се издържа. Тя нито кадри има, нито приходи по така наречените клинични пътеки. И дочакайки здравната реформа, която ако се случи някога, тя просто ще бъде мъртва, защото ще бъде закрита. А базата е страхотна, вие знаете. В България ние имаме 140 общински болници, около 15-20 вече са закрити. Без тях ние не можем. Затова нашето категорично мнение и нещо, което го направихме по време на лошата в кавички тройна коалиция на Сергей Станишев,
ние осигурихме един резерв, който беше 30 милиона, сега постепенно нараства, който се разпределя за всички общински болници на база население, така наречените лоши условия, географски, демографски и така нататък. Здравеопазването наред с образованието са едните от двата основни мотива, които мотивират българските граждани в демографски по-слабите, икономически по-слабите населени места в България да живеят там. За какво става дума? Когато няма здравеопазване, детето не може да бъде обгрижвано медицински. Когато няма училище, детето не може да бъде обгрижвано образователно. То е в образователен и в здравен дефицит. Тогава защо едно младо семейство ще живее в това населено място, когато няма основните човешки потребности да бъдат реализирани? И тук поставям въпроса и за работата, за реализирането, за кадрово израстване и така нататък. Така че защитени болници и защитени училища, за да може българските граждани да покрият територията на страната и да имаме България такава, каквато я помним, развита, икономически силна. Доцент Йорданов, като говорим за това, че вие сте кандидат от областната листа на БСП, вие се срещате с доста хора, сред които има много зеленчукопроизводители и розопроизводители, тъй като в момента се намираме в студиото в Карлово. Докъде и доколко сте запознат с техните проблеми? Знам, че БСП имаше специален план за решаване на проблемите на розопроизводителите. Вие просто дърпате котката за опашката, както се казва. Какво ми прави впечатление при моите обиколки в Пловдив област? На времето, когато почвах работа преди доста години, ако се в едно село нямаше откъде да купиш домати, защото никой не продаваше домати, хората си ги произвеждаха сами. Сега във всяко село, особено в по-големите, има на 3-4-5 места продават домати. Те обаче не са български. За жалост. Те не са български. Тук е, знаете с каква надежда бяха направени две борси на територията на Пловдивска област. Едната беше в Първенец, другата в село Йоаким Груево. Тази в Йоаким Груево в момента тя не работи, просто фалирала или... Но тази в Първенец, мислихме, че тя ще бъде средището, където пловдивските зеленчукопроизводители ще предлагат своята продукция и ще постигат най-висока цена. Какво стана обаче? Там се предлагат зеленчуци, плодове, чудестранни, от Турция, от Гърция, от Македония и така нататък. И което е най-парадоксалното, че тези зеленчуци, тези плодове не са с по-добро качество от българските. Стигаме и до парадокси. Представете ли си, магданоза ни е вносен. Чесъна, картофите. България беше райска градина за ябълки. Най-големия производител на ябълки в Европа е Полша и ние внасяме ябълки оттам. Правителството на Бойко Борисов се хвали, че той е направило много за земеделските стопани в България. Да, за тези, които в Североизточна България, Добрич, Варна, Силистра, които имат огромни количества земя, 100 хиляди, някои говорят и почти 1 000 000 декара, представите ли се стопанство, но те произвеждат жито, царев слънчет, които след това го изнасят и го продават навън. А за пловдивчани от Пловдивска област, където е Златната Тракийска долина, просто тя не се използва. А ние купуваме, пак повтарям, домати с лошо качество от Турция и от Анталия. Защо не си ги произвеждам? Ние имаме традиция в той. Какви са двата основни способа? Те са ясни, няма да открием топлата вода. Това са първо субсидия на зеленчуковите производители и то достатъчно, и второ митат. Ние трябва да защитим нашата продукция. Защото какво става сега? Хипермаркетите не са български. Техните данъци се плащат в другите страни. Да вземем Метро, пример, откъдето се пазарува най-много. Там обаче почват да продават стока от чужбина също. И ние ставаме в един придатък, точно Бананова република е точният термин, за който трябва да говорим. Това не говори за добре за нашия прогрес в зеленчуково производството. Розопроизводството. Аз не съм тесен специалист в това, обаче имам приятели, с които се занимават и знам какво е надеждата. И всеки се е удрял по гърдите и казва, аз съм от България, където какво има? Стоичков и розово масло. Всички хора знаят, че България е стоичков и розово масло. Сега обаче по различни причини банките започнаха, за да спасят до някъде положението, розовото масло го приемат като обезпечение. Тоест те го слагат в едни трезори и стои като обезпечение. Това значи, че няма потребление. Дали имаше само... свръхпроизводство преди няколко... Сега, дали е свръхпроизводство или COVID-кризата, също трябва да бъдем достатъчно обективни, защото по-малко се търси козметиката, която хората спряха да пътуват. Спряха да ходят на слънчеви места, където се нуждае от козметични продукти с участието на розовото масло. Но и тук трябва да идва да дойде държавата, защото това е, как да кажа, в
топ-3 на маркети, дали не топ-1 на маркети, които представят страната ни и биха способствали за икономическата заетост на големи региони в страната, примерно в Карловската Розовата долина. Тя не случайно се казва и Розова долина. Стигаме до парадокса, че собствениците на розови масиви се грижат за тях, обирайки ги просто за да съществуват, защото ако те не се грижат 2-3 години, те ще изчезнат. Тук говорим за сортовете, които трябва да се използват, защото знаете, че качеството на розовото масло, което се произвежда в България, падна, поради това, че то не е от качествени сортове, рози. Тук трябва да се помогне и то да се помогне до оцеляване. И аз се чудя как страни като Германия, като Франция, на тези бизнеси, които са пред затваряне, им предоставят достатъчно средства, за да съществуват. Защото ако ние лишим розопроизводителите от Карловска, да вземем предвид, от техния поминък, те отиват на социалната система. Кое е по-хубаво? Те да се грижат за нещо, което, дай Боже, да изчезне тази COVID-криза и пак отново да стане потреблението голямо. Или да ги закачим за социалната система и те да почнат с началото на всеки месец да чакат оскъдните средства, които ни им решават основния проблем. Ако имаме държава, отговорът е ясен. Затова не искаме да имаме държава, която се грижи за хората, които имат нужда от това. А не само да им даваме на хората пенсии, а да създадем възможност те да работят. Тогава те ще се грижат за своите семейства, за децата си, за своите родители и за самите себе си, в крайна сметка. И ще има свой собствен поминък. Точно така. Доцент Йорданов, какво бихте искали да кажете на вашите избиратели от Пловдив област седмица преди изборите? Искам един проблем да го кажа, защото той е така, ми е като лична кауза, защото аз съм много близък до Брестовица. В момента най-експонирания медий, но не само медий, най-тежкият проблем е проблема в село Брестовица. Трябва да се реши този проблем, защото представите си при тези жеги. Почти 40 градуси, хората нямат вода, питейна вода, тя е с манган вътре. Излъгаха ги. Не е коректно да кажа кой, но е коректно. Тези, които управляваха доскоро, го излъгаха, че проблемът им ще бъде решен. Има много проблеми, които ни поставят. Но първо трябва да подредим държавата. Защото тези средства, които отиват за, как каза господин Борисов, 500 милиона километри, така ли каза? Не, половина магистрали, които са, тези средства трябва да бъдат разпределени правилно. Те не могат да отидат за нещо, което ще го получим след 3, 4 или 5 години. От хора, които въобще не знаят как да го направят. Хората имат свои потребности. Всеки ден те се нуждаят от поминък, нуждаят се от здравеопазване, нуждаят се от образование. Аз в началото на интервюто ви казах, че единствената партия, която има стройна програма и е представила пред обществото своята визия, ако влезе в управлението, е Българската социалистическа партия. Да, тя ни, вероятно, тази визия няма да се хареса на хипербогатите, на хората с огромни икономически възможности, но вие знаете, че ние се грижим за всички български граждани да създадем мотива те да останат в нашата страна и не само да останат, да са доволни, че са в нашата страна. Защото този статут на последна по социално-икономическо, а и друго развитие страна в Европа, хищни ни блазни. Затова, ако гласува с бюлетина номер 4, аз мисля, че те ще ни дадат възможност да подредим страната такава, каквато да бъде добра за всички български граждани. Благодаря ви за това интервю. Успех ви желаем и здраве. Благодаря. Купуването и продаването на гласове е престъпление.